Добър вечер, дами и господа! Вие сте с новините от студио Петрич на телевизия Запад. В началото нека видим по-важното от днешният 10-ти ден на месец ноември. Останете с нас! Днес филиал Петрич на МБАЛ Югозападна болница получи нов скенер в отделението по образна диагностика. В община Сандански ще бъде изградена нова детска градина в ЖК Спартак. Десетки покорени върхове, стотици километри изминати, сред най-красивите кътчета на България, безкрай приятни емоции и най-важното – създадени приятелства, дисциплина и чувството, че си част от един екип. С тази равносметка посрещат 7 години от създаването на сдружение Млад планинар. На пазара в град Сандански вече има сезонна продукция. Търговците там отбелязват, че търсенето на зеле, моркови и карфиол е започнало, тъй като хората вече се подготвят за зимата и си правят туршия. Блестящо представяне на плувните клубове Вихрен и Сандански на Гран-при в Бургас. Двата клуба са участвали, с по двама участници са завоювали златни, сребърни и бронзови медали. Под знака на Европейската седмица на професионалните умения преминават активностите, инициирани от ръководството на професионална гимназия по механоелектротехника Юрий Гагарин. Днес филиал Петрич на многопрофилна болница за активно лечение Югозападна болница получи нов скенер в отделението по образна диагностика. Придобивката идва на мястото на амортизиран скенер от по-ниско поколение. Освен при диагностициране на COVID-инфекция, новият уред ще се използва и в пълни обем дейности на отделението за още по-висока прецизност. Следват подробностите. База Петрич на Югозападна болница разполага вече с нов скенер, с който прецизно да се диагностицират пациентите в отделението по образна диагностика. Преимуществата на новата апаратура се отчитат особено сега, когато е важно да се уловят началните промени в белите дробове при COVID-пневмоните. От днес новият скенер вече работи, а закупуването му е част от общинската политика в здравеопазването и адекватна медицинска помощ в условията на усложнена епидемична обстановка, посочи кметът Димитър Бръчков. Така че реагираме изключително бързо, по спешност. Виждате, вече е монтиран новия скенер, Philips, с пълни гаранции. Минате целият тестови период и набор от инструменти, които може да се изисква към него. Стойността е около 240 000 с допълнителното оборудване, което е необходимо. Като този скенер ще бъде заплатен от бюджета на община Петрич за 2021 година. Тук е момента да изкажа своите благодарности към абсолютно всички колеги от Общински съвет Петрич, които независимо от политическите си пристрастия сме обединени, сме заедно и се подкрепяме в сфери, които са приоритетни, т.е. здравеопазване, социални дейности. И именно благодарение на това се реагира толкова бързо и спешно, така че вече имаме нов монтиран скенер. Реагираме бързо с закупуването, поръчката и доставката декември месец на нова линейка Mercedes Sprinter. Ще бъде съвсем нова, с изключително ново оборудване, което оборудване е одобрено от доктор Михайлов като реаниматор, така че ще може да се поздравим и с една нова линейка. Като тези 96 000 лева, половината ще бъдат поети от общинския бюджет, половината ще бъдат поети от бюджета на Югозападна болница. Другото, което искам да кажа, ще има доставка следващата седмица на така наречените рециклатори от затворен тип с 99,9 бактерицидна активност. Това е най-новия модел, като те ще бъдат предоставени от община Петрич на ръководството на болница Югозападна. По тяхно осмотрение, разбира се, по преценка, анализ, който ще се направи, те ще бъдат монтирани в най-тежките отделения, предполагам, и приемен блок, който знаем, че хората чакат, за да могат да бъдат прегледани и приети. Досегашният скенер в рентгеновото отделение е бил монтиран през 2007 година, амортизиран и с недотам добри показатели, сравнено с закупеният нов. Старият скенер е спрял да работи, което е наложило закупуването на нов по спешност, защото пациентите е трябвало да пътуват, уточни доктор Апостолов. С този апарат ще бъдем екзактни в диагностиката на COVID-пневмоните, които в момента са в пика си. Така че ще бъдем максимално полезни с този скенер, защото след като се развали Siemens скенера, пациентите трябваше да пътуват за Сандански, за Благоевград, за София да търсят диагностика с скенер, която показва промените началните в белите дробове, каквито на рентгена не се детектират, не се изявяват. Аз съм благодарен на кмета, на неговия екип, че ни осигуриха
такъв скенер, с който ще можем да се разгръщаме професионално и да сме по-полезни за пациентите. Кметът на общината припомни и за изградената нова кислородна инсталация в болницата, посредством която вече са изведени дюзи за кислород и е елиминирано ръчното пренасяне на кислородни бутилки в стаите. Ремонтирани са инфекциозно и неврологично отделение. Оборудвано за най-тежките случаи е и отделението по реанимация. Кметът Димитър Бръчков благодари на всички медицински специалисти за усилията и денонощния труд, на РЗИ за доброто взаимодействие и на Ротари клуб за оказаната подкрепа. Кметът призова за отговорност, за да съхраним силите на медиците. В община Сандански ще бъде изградена нова детска градина в жилищен комплекс Спартак. С реализацията на проекта ще се даде възможност за предучилищно образование на всички деца в квартала, които в момента се налага да посещават детски градини в по-отдалечени райони. Чуйте още за предстоящият проект в следващият репортаж на Майя Алексова и Лъчезар Николов. Община Сандански спечели финансиране за изграждане на нова детска градина. Министерството на образованието и науката одобри внесеното предложение от кмета на общината Атанас Стоянов за безвъзмездна финансова подкрепа в размер на 2 965 700 лева, а одобрените средства са по програма изграждане на нови сгради за детски ясли и детски градини, както и пристрояване, надстрояване и реконструкция на вече съществуващи. Чрез осигурените средства ще бъде изградена нова детска градина в ЖК Спартак, който е един от най-голямите квартали по площ и брой жители в град Сандански. В същия квартал вече е преотреден и обособен общински имот с предназначение за детско заведение с обща площ от 5919 квадратни метра. С реализацията на проекта ще се създаде възможност за предучилищно образование на всички деца в квартала, които в момента се налага да посещават детски градини в по-отдалечени райони. Детското заведение ще бъде изградено съобразно всички съвременни образователни изисквания, като се осигури достъп на децата в една яслена и 5 предучилищни групи. Значимата инвестиция осезаемо ще намали недостига на свободни места в детските градини и ще облегчи натовареността им. А съвременната материална база пък ще осигури нови работни места в образователния сектор. От общината споделят, че усилията им са насочени в подкрепа развитието на предучилищното и училищното образование, защото грижата на децата е сред основните им приоритети. Десетки покорени върхове, стотици километри изминати сред най-красивите кътчета на България. Безкрай приятни емоции и най-важното – създадени приятелства, дисциплината и чувството, че си част от един екип, от една идея. Това е малка част от равносметката за изминалите 7 години от създаването на сдружение Млад планинар. Придобихме огромен опит, оформихме много характери и както първите 7 години са особено важни за всяко дете, така и това време, изминало от създаването на клуб Млад планинар, е особено важно за нас, защото ние погледнахме на клуба като на наша рожба. Това каза пред камерата на телевизия Запад Гергана Сандъкчиева като ретроспекция на изминалия период, в който основателите на клуба са имали както своите върхове и триумфи, така и нелеки моменти. Но всичко това остава само сладък вкус от постигнатото, защото в началото бяха идеята и вярата. Това е дългомислена идея. Ние сме бивши членове на туристическо дружество Калабак и срещахме затруднение в опита да изведеме децата в планината. Много са опитите, които и господин Дремджиев правеше, но не така успешни. Може би формулата беше друга. Иван Тарянов в един по-късен етап завърши курс за планински водач и взехме едно решение да опитаме и ако се случат на нещата. Имахме подкрепа в началото от директорката на училище Христо Смирнински, ползвахме базата за провеждане на теоретичните занимания и случиха се. Факта, за тези 7 години колко деца преминаха през клуб Млад планинар и какви са контактите ви с тези, които вече не са активна част от клуба? През клуба са минали повече от 400 деца, всичките за различен, но дълъг период от време. Хубавото, че никое едно дете не ни подминава, може би заради това, че са останали хубави спомени. Ясно е, че планинарството и такъв вид туризъм не е за всеки и това е било причината да се откажат. Имало и деца, които се отказаха за това, че не могат да издържат на дисциплината, която ние изискваме и на условията, които ние изискваме, но това е с цел безопасност. Да.
От тук насетне какво предстои? Покорихте всички най-високи върхове на България. Беше едно наистина скоростно изкачване. Направихте фурор с това ваше мероприятие. От тук насетне на къде? Какви върхове си поставяте на вашия хоризонт да покорите? Пред нас като личности върхове много. Като се качиш на един връх, просто поглеждаш колко много върхове те очакват. Но истината е, че децата, които в момента са в клуба, имат същото желание да изкачат 10-те върха точно по същия начин по програмата, която направихме през 2018 година. По-голямите деца жадуват за Коми Мине, така че възможности за развитие като походи, като сложности, като характери много. България просто е една страна с страшно много възможности. И не мога да не ви попитам как повлия създалата се обстановка покрай COVID-кризата. Знаем, че доста хора преоткриха планината и туризма като начин да оцелеят. Тъжното е за това, че заповедите, които са спуснати от Министерството, не дават възможност ние организирано да извеждаме децата, но сме щастливи, че желанието на децата да бъдат в планината извежда и техните родители. Може би това е показателно, че планината ни е пълна, семействата са навън. Сигурни сме, че това е здраве, защото за нас в планината няма как да има болести. С много уважение и признателност за дразновението, екипът ни пожелава още много години пътищата на млад планинар Петрич да водят към нови върхове и успехи. Съдът в Петрич отмени глоба в размер на 300 лева, наложена на лице с психично заболяване за неносене на предпазна маска. Наказателното постановление е било обжалвано от близки на въпросният мъж. Състав на районния съд в Петрич отмени наказателно постановление от месец май тази година за неносене на предпазна маска. Същото е било издадено от служители на полицейското управление в града на мъж, който е установен да нарушава закона за здравето. Същият обаче е с доказано психично заболяване – параноидна шизофрения. Става ясно в хода на делото. Заради болестта, лицето не е било в състояние да обмисли информацията, свързана с новите разпоредби за носене на предпазни маски. След представените медицински експертизи и решения на ТЕЛК, съдът в Петрич е счел, че глобеният мъж не е могъл да ръководи постъпките си, действал е в състояние на невменяемост и не е наказателно отговорен за деянието. В резултат на това, съдебното решение е за отмяна като незаконосъобразно на издаденото наказателно постановление на болния петричанин в размер на 300 лева. Решението на районен съд Петрич подлежи на обжалване в 14-дневен срок пред административен съд Благоевград. Бързо производство за извършено престъпление по член 343б алинея 1 от наказателния кодекс е образувано срещу 48-годишен жител на град Сандански. Около 20 часа и 30 минути вчера в село Генерал Тодоров същият е спрян от органите на МВР, докато управлявал лек автомобил марка Volkswagen. При направена проверка с техническо средство у водача на моторното превозно средство е установено наличие на 1,84 промила в издишаният въздух. За това информират от прес-центъра на областна дирекция на МВР в Благоевград. На пазара в град Сандански вече има сезонна продукция. Търговците там отбелязват, че търсенето на зеле, моркови и карфиол е започнало, тъй като хората вече се подготвят за зимата и си правят туршии. Цените на зеленчуците не са високи, но според търговците хората нямат пари и не купуват така, както е било през изминалите години. Вижте повече. Търговците на пазара в община Сандански вече се подготвят за предстоящия зимен сезон и са извадили сезонната продукция. На пазара можеше да се намери от типичните за сезона зеле, моркови, карфиол, зелени домати и тикви до корнишони, кестени, райски ябълки и мандарини. Цените им не са високи според търговците, но хората не купуват както през изминалите години, отчитат още те. Виждаме, че имате много от сезонните зеленчуци, които се предлагат сега на пазара. Има ли търсене от хората? Има, да. Може да се каже, че сега есента се търси. Лятото малко ни е по-така оскъдно, че всеки си произвежда за лични нужди, а пък ние производителите малко буксуваме лятото, но сега що го да бива. Всичко, което е тук, сами ли си произвеждате? Някои неща. Да, марула, кромит, картофи,
шипката, зелето са наши и тия морковчета. Други неща купуваме от борсата, както всички търговци тук на пазара. Но предимно се занимаваме с животновъди и земеделие. Цялото семейство сме заангажирани. Имаме 50 крави, високото от Балкана. Даже може да... Така, едни наши сънародници, съселяни ни попречиха. Веднъж ги продадахме, сега втори път ги възстановяваме. Там земите е неразпределени как трябва. Много неприятности, но с голямо и усилия постигнахме пак. Купуват ли хората вече продукция за слагане на трошия? Тия дни вече от миналата седмица се набляга на зелето, на морковите, на целината, магданозче, копърче, троши и така се правят. Тук нашия регион се занимава предимно с тия неща. Търсене има, обаче хората нямат пари. За бабите да не говорим. Нямат. За задушница 99 пуснахме мандарината, за да вземат бабите за задушница мандарини. Няма. Нямат пари хората. Това е. Иначе какво се търси най-много? Всичко се търси. В момента всичко се търси. Сега септември месец всичко се търси. Зели най-много. Дюлите са за компот сега. Всичко се търси. Всичко. Виждаме, че имате и тикви. И тикви, да. Също тикви. Всичко се търси, обаче хората нямат пари. Какво да кажа друго? Това е. Кризата с коронавируса се отразява. Много. Много. Според производителите, зелето в момента държи най-ниска цена от около 80 стотинки до лев, лев и 10, заедно с патлъджаните на 1 лев и зелените домати на лев и 40. Проблемът обаче с задълбочаващата се здравна и икономическа криза плаши хората и те са по-предпазливи в покупките си. Отново блестящо представяне на плувните клубове Вихрен и Сандански. Това е станало по време на спортното състезание Гран-при на Бургас. Двата клуба са участвали с по двама участници и са завоювали бронзови, сребърни и златни медали в различните дисциплини. Международният турнир се провел в един от най-хубавите спортни комплекси в града и при спазването на строги противоепидемични мерки. На Гранд При в парк Арена ОЗК са участвали 149 от най-добрите пловци в България, Турция и Сърбия. Това е второто издание на международния турнир, който се организира от Българската федерация пловни спортове и община Бургас. Пловните клубове Вихрен и Сандански са сред участниците и отново имат спечелени медали. Ето какво разказа пред нашата камера треньорът Николай Вакареев. Наистина този петък, събота и неделя се проведе турнира в Гранд При в Бургас, който всъщност беше и турнир, който беше включен в Международната федерация ФИНА като турнир, който се покриват нормативи за Олимпийските игри. И всъщност целта на националния отбор и най-вече състезателите, които се готвят с националните гарнитури, да направим един опит за покриване на нормативи за Олимпиадата. Така че подготовката беше насочена преди всичко за този турнир на този етап, като предстои още един, който е декември месец. Но искахме да направим няколко опита, за да имат възможност състезателите по-добре. Наистина резултатите, които постигнаха състезателите, бяха много добри. Най-добре се представи Любомир Петропов, който приплува 200 брус с 2.11.16, което е нов национален рекорд за мъже. И само 8 десети не му стигнаха да покрие норматива за Олимпиадата. Също плува 50 и 100 брус много добре, даде на лични постижения. Добре се представи Йордан Янчев, който доближи най-добрите си времена на 200-400 метра свободен стил. Благое Панайотов също подобри резултатите си. Също и Радостин Кръстев, който постигна добри резултати 200 дълфин, първи 400 крол, което за нас е така добро представяне, тъй като е начало на новия сезон.
новия цикъл и сме доволни от представянето и нивото на състезателите. Като се надяваме в следващите опити, които им предстоят, да постигнат целите си. Най-вече целта на Любомир Петропов и Йордан Янчев е покриване на норматив за Олимпиада. Като времето, в което се покриват олимпийските нормативи, е до края на юни месец 2021. Се надяваме, че ще имаме успех. Виждаме, че тренировките не спират. Колко интензивни ще бъдат те предвид и епидемичната обстановка и евентуалното и осложняване? Ами, за нас най-голямото притеснение е това, защото не знаем каква ще бъде в последствие, дали няма да затворят басейните. Най-вече при нас тук няма проблеми, защото ние плуваме на открито. За сега тенденцията откритите спортни терени и басейни да функционират. Но там, където се готвят националните ни състезатели, които ходим на лагери, като Диана Бад, Спортпалас и Белмекен, така малко сме притеснени, защото виждаме какво става и ако наистина се премине на варианта затваряне на спортните обекти и тренировъчна дейност може би ще се води, но съмнявам дали ще ни разрешат да провеждаме състезания. Вие лично притеснявате ли се за своето здраве и за здравето на децата, когато пътувате за такива турнири и състезания? Несъмнено се притесняваме и за децата, и за себе си. Но проведеният турнир, който беше в Бургас, точно с тази цел беше проведен там, тъй като басейна е изключително добър, с много голяма площ, с много седящи места и имаше възможност там 160 участника, доколкото си спомням, че имаше, да бъдат разпределени през 2 метра, през ред и се проведе при едни изключително, казвам, може да кажа, драконовски мерки, влизане по списъци, полиция проверяваше всеки един състезател, мерене на температури. И най-неприятното беше, че през цялото време, по време на състезанието и децата, и най-вече и ние, трябваше да бъдем с маски. Не знам дали сте забелязали при самото награждаване на състезателите, те трябваше да бъдат с маски. Единствено, можеха да не носят маски само когато влизат в басейна. На Повците им предстои държавно отборно първенство за мъже и жени, което е включено в програмата на Международната федерация по плувни спортове ФИНА в периода 18-20 декември тази година. Междувременно тренировките им в басейна не спират. Състезателите тренират всеки ден, включително събота и неделя, за да поддържат форма и да покажат още по-впечатляващи умения на предстоящото първенство. Под знака на Европейската седмица на професионалните умения преминават активностите, инициирани от ръководството на професионална гимназия по механоелектротехника Юрий Гагарин в Петрич. Под формата на атрактивни представения на учениците от основните училища се дава информация за професионалната реализация и материалната база, която ще ползват, избирайки някои от профилите, изучавани в гимназията. Следват подробностите по темата, дами и господа. Въпреки напрегнатата обстановка и обучението в виртуална среда, благодарение на техническите средства, е възможно да запознаем учениците с всичко, което предлага нашето училище, като база и учебен капацитет за постигане на високо професионално обучение. Това каза за телевизия Запад директорът на училището Невянка Цанева и допълни. Това, което регистрирахме и в платформата на тази европейска седмица, всъщност ние чрез фейсбук страницата ни се популяризираме и демонстрираме умения на наши ученици по всичките професионални направления, в които извършваме обучение. Първият ден от седмицата на страницата ни на фейсбук качихме уменията и линки, които показват уменията на наши ученици, които си писали за учебните планове предмет заверяване и още и пластите ни кеджисто. Показахме оборудването, което имаме, личните предпазни средства, уменията, които до този момент учениците ни са придобили. Вярно е трудничко да се качват клипове, но в следващите моменти ще направим и това. Клипове, презентации, филми. Предстои да покажем умения за демонтаж
монтаж и баланс на гуми, актуално за този сезон. Подготовка за състезание, мога и знае както електроника. Тоест различни форми, но точно отразяващи това, което се случва явно в нашата професионална гимназия и компетентностите, които нашите ученици придобиват. Смятате ли, че подобни атрактивни форми влияят върху предпочитанията на младите хора да изберат професионална гимназия по механо-електротехника като училището, в което те могат да придобият съответните професионални умения? Сигурно се надяваме, а и това е една от целите на тази европейска седмица. Да се популяризират различните видове професии. Защото ето нашата професионална гимназия е с техническа насоченост. Друга професионална гимназия е с туристически или икономически насоченост. И учениците, най-вече бъдещите и техните родители, би следвало да се запознаят, да видят какво се прави. Така всеки ще разпознае ще се види това ли е нещото, което го привлича, техниката, динамиката на обучението в техническите специалности или ще предпочита друг вид специалност. Надяваме се наистина това да е един от пътищата, по който да стигнем до бъдещите ни ученици. В края на емисията остана да чуете какво ще бъде времето през следващите няколко дни през погледа на синоптиците. Останете с нас. Утре, сутринта, на много места в низините и околоводните басейни отново ще се образуват мъгли, които ще се задържат до следобедните часове. Над останалата част от страната облачността ще намалява до слънчево и почти тихо време. Атмосферното налягане ще е малко по-високо от средното за месеца. Максимални температури между 9 и 14 градуса. В четвъртък, преди пладне, времето почти навсякъде ще е мъгливо. Около и след обяд облачността ще бъде променлива, по-значителна в източните райони, но без изгледи за валежи. Ще духа слаб до умерен вятър от запад-северозапад. Максимални температури за четвъртък между 9 и 14 градуса. Без съществена промяна ще остане времето и в петък. Сутринта в низините и котловините ще се образуват краткотрайни мъгли, а след пладне ще има повече слънчеви часове. Максимални температури между 10 и 15 градуса. В събота сутринта в низините и околоводните басейни ще се образуват мъгли, които бързо ще се разсейват. Още преди обяд облачността от северо-исток ще се увеличава и на места в Дунавската равнина и по Черноморието ще има условия за краткотрайни валежи. След пладне дъжд ще превалява и на отделни места в Западна България, главно в планинските райони и в Софийското поле. Вятърът ще бъде слаб до умерен от север-северо-запад. Максимални температури между 8 и 13 градуса. Това беше всичко от нашата емисия, дами и господа. Останете с програмата на телевизия Запад. С вас се разделя екипът на студио Петрич. До утре в обичайното време. Лека и спокойна вечер. Бъдете здрави!